Rider Power Tools представя картач RDP HD30. Удобна антивибрационна дръжка за сигурен захват. Допълнителна ръкохватка. Патронник SDS Max. Превключвател на функциите пробиване, ударно пробиване за съобразена с материала работа. Регулиране на оборотите. Предпазен съединител. Магнезиев корпус на редуктора. Светлинен индикатор. Двойна антивибрационна система. Обороти на празен ход 450 оборота в минута. Честота на ударите при номинални обороти 2800. Максимална енергия на удара 10 джаулове. Максимален диаметър на пробиване в бетон 40 мм. Максимален диаметър на пробиване в метал 13 мм. Максимален диаметър на пробиване в дърво 50 мм. В куфър с допълнителни аксесуари. Мощност 1250 вата. Тегло 7 кг и 400 грама.